да научи една тайна, свързана с неговата баба. И за това ще видите какво се случва в тази сцена. Готови ли сте? Шапчицата, Вълка? Ще ти дам моят микрофон спокойно. Така, хайде начало. Червената шапчица бере цветя, носи кошничка с храна за баба си и не подозира, че тук е дебне страшен вълк. Добър ден, червена шапчица. Бонжур, бонжур. Комансва, как сте? Вълка, вие ми знаете името? Знам и друго за теб. Но нека първо започнем на ти. Пръв подавам ръка. Така да, ла. Добър ден, какво друго още знаеш за мен? При това със сигурност, При това със сигурност какво? че си добра. Това е нещо обикновено. Дано не са те настроили срещу мене. В тази гора се говорят едни лоши работи за мене. Така е, имаш лоша репутация. Репутация? Това болест ли е? Не, имаш лош имидж. Имидж? Паразити ли са това? Та се капа редовно в езерото. Не, с една дума хората имат лошо мнение за теб. Трябва да поработиш над себе си и да станеш добър и уважаван вълк. Да, аз съм си такъв. Какъв добър? Много, мога дори и да плача, ето. Аз съм жертва на клюки, интриги и слухове. Ами, радвам се за теб. С какво мога да ти бъда полезна? Може ли една малка информация? С каква цел питаш? Цел да бъда любезен с теб. Ами чудесно! Аз отивам при баба да й занеса тази кошница. В кошницата храна ли има? Да, баба е малко болна и трябва да я подсилим. Ще поцелуваме бабата. Много добре, много добре. Баба винаги ме чака с отключена врата. Значи е дръпнала резето. Да, обикновенно правим така. Аз отварям, оставям кошницата, затварям и лягам при баба. Моята баба е най-сладката баба на света. Сладка баба с отключена врата. Къде живее тази сладка баба с отключена врата? Ами тя живее в къщичката зад трите високи дъба по пътечката през гората. Не е ли първата къща зад воденицата, дет се вижда? Там далече. Не, на баба къщичката е зад трите високи дъба. Ясно, ясно. Ами, приятно беше, че се запознахме, обаче аз трябва да тръгвам. Ти не си бил толкова лош. Много мерси, Бог. Добре, Даже много благодаря. довеждане. А ти на къде? Всеки по своя път. Добре, чао. Дано да се видиме скоро. Дано. Така, деца, разбрахте ли какво се случи? Червената шапчица допусна една глупост и каза на вълка, че нейната баба стои с отключена врата, болна. И той сега ще отиде да я намери. Но това по-нататък в приказката. Сега, същата тази сценка, след малко ще ви изиграят едни от най-малките наши, така да се каже, питомци. Вълка ще бъде Камен, а червената шапчица ще бъде Ема. Те се върнаха от море преди 3-4 дни, затова много не си знаят текста, както тези преди това, които бяха. Сега слагат на вълка един страшен каскет. Ето я червената шапчица. Заповядайте, шапчица, ето тук. Вие ще издадете ли на вълка, че вашата баба е отключена? Не знам. Добре, ще видим. Микрофона трябва да го държиш много близко до устата, за да се чува какво говориш. Я проба, кажи проба. Браба. По-силно. Браба. Чудесно. Къде е вълка Камен? Извинявам се, аз не го видях къде се е промъкнал. Ти ще изядеш ли червената шапчица? С удоволствие. Той с удоволствие ще да изяде. Искам да държиш микрофона близо до устата си, за да се чуваш. И от време на време контактуваш с публиката, когато си казваш, как ще изям бабата. Хайде.
Начало, шапчице, тръгвай. Тя бере цветя. Добър ден, червена шапчице. Бонжур, бонжур. Коман села, как сте? Вълка, вие ми знаете името. Знам и друго за теб, но нека първо преминем на ти. Ето, аз първи продавам ръка, така да е лапа. Добър ден, какво друго знаеш за мен? При това със сигурност, Какво? че си добра. Това е нещо обикновено. Дано не са те настроили срещу мен, защото в тая гора се говорят много лоши неща за мен. Така е, имаш лоша репутация. Репутация, това болест ли е? С една дума имаш лош имидж. Имидж, това паразити ли са? Аз редовно се къпя в гора, в езерото. Лошо мнение, всички имат лошо мнение за теб. Трябва да работиш над себе си, за да станеш добър и уважаван. Та, аз съм си такъв. Добър? Много, даже мога и да плача. Ето. С какво мога да ти бъда полезна? За начало искам една малка информация. Зависи. На къде си тръгнала? С каква цел питаш? С цел да съм любезен към теб. Еми чудесно, отивам при бабата и занеса малко храна. Това в костничката храна ли е? Защо питаш? За да знам, нали баба ти ще яде вкусна храна. Баба е малко болна и трябва да я подсилим. О, ще подсилваме бабата. Много добре, много добре. Да. Да. Баба винаги ме чака с отключена врата. Значи е дръпнала резето. Да, за да мога сама да си отварям вратата. Тя да не става, а да лежи. И вкусна баба, сладка баба с отключена врата. Много добре, много добре. Къде живее тая твоята сладка баба? Как къде, Вълчо? Ами, ей, там по трите високи дъба. Да не е оная, ей там, зад годеницата в далечината. Не, ей, там по трите високи дъба. Ясно, ясно. Довиждане, баба вече ме чака. Камен каза, че тя има текст, който не си каза. Знаеш ли го какъв? Тъй като не си казал текст, сега си кажете, Довиждане. Да се срещнем скоро. И сега с едни вълчи стъпки купваш към едната посока на тях. Драги зрители, извинявайте, че малко не си знаехме текста, но защото наистина са само с 1,5 репетиции децата. Искам аплодисменти за Камен и Ема. Те тази година ще тръгнат първи клас, всъщност са само на 7 години и аз мисля, че дори се справят страхотно. Вие как мислите? Страхотни са! В детското арт студио Малки таланти окей учат деца от колко до колко години да заповядат при вас? От 6 до 12 години.
Имаме две възрастови групи от 6 до 8.